Силвия Томова се завръща на русенска сцена с най-новия си проект – Невероятните приключения на момчето Ян Бибиян. Тя самата приказка и самата история не е... Тя е малко от типа на Андерсен. Mm-hmm. Нали, тя не е съвсем такава приказка. Всички приказки има послания за... Така че много послания има и тези послания съм се помъчила да ги предам чрез движение, чрез танц, чрез актьорско присъствие. Разбира се, това е подсилено от костюмите, декора, осветлението, грима, музиката, разбира се, не на последно място и... Приказния свят на дяволчета, люлютчета и магиосници ни отвежда целият екип, чиято цел е да стимулира желанието на децата да се запознаят с оперното и балетното изкуство. И много е забавен спектакъл, всички се забавляваме много. Ще видите мравки, кокошки, минаваме от сцени, сцени. И общо взето е много весело и с децата много ще се радват, ще се смеят. Има моменти, когато ще ги е малко страх. Ако има от нещо да се плаша децата, вероятно ще съм аз, но... така... Да, покажи какви ногти имаш, пръстени. Да, покажи. Това е, да. Децата обичат и добри, някои обичат и лошите герои, надявам се, че... Има интерес към всички. Децата и техните родители ще станат свидетели на приключенията на Ян Бибиян и как след всички препятствия с помощта на своите приятели, той става по-смел и благороден отпреди. Балета е без слова, той е разбираем, космополитен, може да бъде показан на всяка една градска, селска и световна сцена. Така че пожелавам му подобен път на този спектакъл. На добър час, благодаря на целия екип. Желаещите могат да се включат в приказното приключение този четвъртък, 30 януари, от 19 часа в зала Опера.